Здравейте! Включваме се днес от HD Medical Center, тъй като наши потребители пожелаха да направим повторно замерване на нашия турет, на водата от нашия турет HD Medical Pro. Днес ще проверим концентрацията на водороден газ с титруващ реагент разтвор и ще проверим и ОРП потенциала на водата с ОРП метър. ОРП означава окситно-редукционен потенциал. Също така, да кажа няколко думи за новият уред. Какво го отличава от останалите уреди на пазара? Той притежава двойна турбоклетка и турбопем мембрана, което е последно поколение технология в производството на водородна вода, обогатяването на вода с водороден газ и в същото време турбопем мембраната позволява на 100% изолирането на озона при разпада на водните молекули, което е много важно за това ние уреда да ни предложи чиста водородна вода. Още няколко минутки, няколко секунди остава, докато приключи програмата, след което ще вземе проба и ще направим замерването. Ново подобрение на уреда е, че разполага с екран, с LCD екран, който за удобство на потребителя показва оставащо време на програмата, както и ниво на батерията. Има също така защита, показва защита от високо прекомерно налягане. Ако уреда е бил препълнен и сте го включили, при достигане на определено налягане уреда сам се изгася. Много е важно винаги да използвате бутон клапа, на който е на капака на уреда. Преди да отвъртите капака, натиснете клапана, така че да отворите безпроблемно бутилката. Така, всеки момент ще приключим. Нека да си подготвим титруващата разтвор. Така, натискам бутона, за да освободим налягането в бутилката. Нека да сипнем малко вода, за да пуснем ОРП метъра. Който показва, ще го изчакаме за известно време. Така, през това време нека да сипем вода за нашата проба. Нека да сипем вода за пробата ни. Още малко. Така. Колко показва нашия ОРП метър? Така. Минус 770, минус 8, минус 780, минус 790. Значи около минус 800 MV е ОРП-то на водата. Нека сега да започнем замерването на пробата, която взехме. Ще броим капките заедно. Само че... Така... Падна... Бях взел празна кутия. Да видим тук имаме ли. Да, така. Нека да започнем. Какво става сега? Къде ми е капачето? Така. Добре. Нека да започнем броенето на капките. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
50. Нека да разбъркаме. Седемдесет и една. Нека отново да разбъркаме. До тук имаме 7100 ppb водороден газ, разтворен на водата. 76, 77, 78, 79, 80, 82, 83, 84. Мисля, че едва ли ще може да разтвори повече. Да, мисля, че повече няма да може да разтвори. 8700 ppb или 8,7 ppm е концентрацията на водороден газ, която в пробата, която взехме от уреда Fajda Medical Pro. ОРП-то на водата, което замерихме, беше около минус 790 mv. Така че надявам се всички наши потребители, които искаха да правим повторни замервания на нашите уреди, да са доволни. И конкретно инженер-химик от София Валентин Диков, който изяви желание да види отново замерване на титруващ разтвор. Аз се казвам Мартин Иванов, собственик съм на Hajda Medical. Беше ми много приятно, че за първи път се включихме от Hajda Medical Center. Очакваме ви и хубав ден от нас!